керамични повърхности. We are occupying third place in the European paint market. Make Meldorfer an extremely reliable finish. Което прави Мелдорфера като финишно покритие първо много полезно и второ You don't need maintenance costs for renewing the facility. Няма нужда от преправяне на фасадата. Знаете. Трябва да се дискира добре, защото може да става на петна. Similar playing cards. Почват да се появяват малки дупчици около тухлите и после трябва да фугираме. Исмаиле. Споменавам го Исмаил, защото той е работил най-много в Мелдорфер в България. Това не му пречи да слага вода в това. Ако нямате ножица, може да използвате макетно ножче. Слагате му просто ъгъла и го нанасите. Как искаш, така ги определяш позицията. Козова е. Джера? Те са едно от Румъния. Вишите белите. Това е един специален вид пясък, който не може да се отцвети, но държи структурата на тухлата. Иначе ако го няма, то ще стане гладка. Всичко, значи миналата година направиха завод и в Румъния. Всичките материали, пясък, камъчета, пигменти, всичко се изпраща от Германия. И другото, което е това, което произвеждат колегите в Румъния, пакетирано такава картона, отива в Германия, минава контрол за качество и след това се разпределя за Англия, за Италия. Между другото, най-големия пазар миналата година е бил в Италия. Са рекордьори. Не. Това кой санира с Мелдорфер? Говорят и за потребление, частни къщи. С белите. С червените, знаеш как се става. На пластик беше на ясно. Става много добре тази. На това с тия орнаменти, с тия профили. Тъж дай да сложи ясно набе. Това останаха и те са пуснали. Само искаше да видя някой с четката на ръчка за нещо. Дайте да направим у нас една рекламна някъде сграда, детайл, да той да помогне.